Първо ме подсеща Ади да ви поздравя с Деня на будителите. Аз трябваше да отида днеска преди това заседание да видя една експозиция в Националния исторически музей. Така че с признателност към хората, които са събудили чувството за нация в българите отново. Аз искам да кажа, че всички колебания относно по-ярко изразена позиция срещу тези бюджети или за по-меко поведение бяха изчистени по време на разговорите. Съвсем убедено ще гласуваме въздържали се за бюджета на правителството и много силно убедени против бюджетите на Държавно обществено осигуряване и бюджета на Националната здравноосигурителна каса. Аз съм имал възможността да си кажа позицията и преди, всъщност да не повтарям тази позиция. Искам да изразя нашето задоволство от обстоятелството, че всички колеги от Синята коалиция тук заявиха, че желаят да отидем заедно на следващите избори, да имаме свои кандидати, да намерим процедурата за излъчването им за всички изборни длъжности, включително за президент и вице-президент, и така да се заявим като алтернатива. Аз искам да ви кажа само още едно нещо, което мен силно ме тревожи в бюджета на правителството. При целия недоимък, при положение, че реално в края на следващата година пенсиите ще се обезценят с 7%, защото това е, което ще се случи. 3,5% обезценяване през 2010, 3% се планира за 2011, пенсиите се планират неизменни, което означава, че в края на следващата година, преди Коледа, пенсиите ще са намалели с повече от 7%. При положение, че това се допуска, 158 милиона допълнително за най-съмнителната програма на Министерството на труда и социална политика. 158 или 152? 152 милиона увеличение на бюджета на Министерството на труда и социалната политика за средства за социално подпомагане. Тук колегите анализираха направлението на тия средства, че е преди всичко купуване на гласове. Това е бюджет за купуване на гласове. Аз и заради това не мога да подкрепя и колегите ми не могат да подкрепят този бюджет. Стана дума за изборите до година, стана дума и за президентския проект. Как гледате на обявяването на този проект една година преди изборите? Малко повече в детайли, ако може. Моят коментар е много кратък. Той участва в последните парламентарни избори през поставени политически формации, каквато беше Лидер и каквато беше РЗС, за която е ясно, че беше създадено от Държавната агенция за национална сигурност. Така че той си е в политиката, президента. Не искаме по никакъв начин да даваме възможност обществеността да интерпретира или да разбира нашата позиция като заставане редом с тези, които управляваха до преди години и нещо страната. Категорично по никакъв начин. Нищо общо не можем да имаме с тях. Това е принципна разлика.